Здравейте, приятели, аз съм Билян от Маджов и днес от екипа на ForSales.bg сме ви подготвили нещо много готино, което ще ви послужи, когато ходите на планина или сте на път, или вие може да намерите неговото приложение. Става въпрос за ето този малък адаптер, той е за Android устройства, свързва се с една антена и може да гледате телевизия без наличието на интернет и каквото и да било друго. Много хора бих казали, че има алтернатива, че има приложения, но да кажем, когато сте на риба или когато сте в планината или на вашата вила, може да сте таксиметров шофьор, наличието на интернет е свързано с различни неща, от сорта на бърза скорост на интернета, да имате хубава 4G връзка и други неща, докато с това малко нещо, това вече не е необходимо и може да гледате телевизия, когато пожелаете. Предлагам ви да го погледнем по-близо, да направим неговия анбоксинг и да видим как се инсталира и как работи на различни устройства. Ето това е комплекта, като първото нещо, което ми направи впечатление, когато го отварях, е, че опаковката е с магнит и се затваря доста готино. Падам си аз, когато някой е помислил за това. В комплекта имаме ето този, как да го нарека, TV адаптер. Това е входа, реално това е нещо, което си вкарвате във вашия телефон, ще ви покажа след малко. Друго какво има в комплекта? Самата антена, виждам, че е това. Не е високотехнологична самата идея, но пък върши работа. Дали има още нещо? Предполагаме това. Всъщност имаме някакъв диск, който не знам какъв е. 25 минути, 225 мегабайта. Do not put into... Странно, добре, сега ще го отворя и ще ви кажа какво има в него, след което ще ви покажа как се свързва с телефон или с таблет и какво получаваме след като сканираме за канали. Когато отворим диска, това, което ще видим е всъщност Pad TV или апликацията, която трябва да инсталирате на вашето устройство, за да може да имате приложението, което реално ще гледате каналите. Затова ви предлагам вече да махнем лаптопа и да видим как се инсталира, как се монтира, как се сканират каналите, какво е качеството им и като цяло най-интересната част. Ето това е приложението, тук що го свалих, Pad TV HD. Като натиснем отваряне, пише No Device, за което трябва да го включим. Ето тук що аз може да видите вкарах антената в USB порта, опънах я и сега се още един на No Device. Нека да видим. Ще изключим приложението. Ще го включим отново. Няма проблем. Окей. Go to Channel Scan. От тук трябва да изберем България. Имаме 47-4000. Не знам всъщност какво означава това. Но ще натиснем Scan и започваме да сканираме. Да видим какви канали ще открием. Аз ще изправя леко антената. Окей. Вече изписа Finished и може да видим какво сме направили. Излезнах от приложението, за да изключа Wi-Fi. Може да видите тук, че е изключен. И нека да пуснем приложението, за да видим какво ще стане.
No device, ето отчете устройството, натискаме OK. Рязко в последния момент просто летат по друг начин. Ето виждаме рафа Надал. Да кажем БНТ2. БНТ1. Момчетата играят волейбол. Стискаме им палци само да видят дали печелят. Водят ни, но поне като геймове сме еднакво. Има други телевизии, може да видите. Може да сложите вашите любими. Тук е за какъв екран желаете. Може да направите видео. Ако желаете да запишете нещо. В настройките имате About, да сканирате канали отново ако желаете. Да минете на цял екран. За звука. Тук програма може да видите, което също е доста готино. И това е. Както виждате, без интернет гледаме телевизия. Качеството е доста добро. Наистина все едно гледам телевизия. Разбира се, на по-малък екран. Даже бих си върнал да догледам волейбола. Тук е тенис. Доста спортен ден. По БНТ едно трябва да бъде волейбола. Да, тайм-аут е поискан. Супер! Много съм доволен. Това е едно от нещата, които бих използвал в своето всекидневие. Или ако не в всекидневието, на моята вила, където нямам телевизия, бих си взел лаптопа, бих си взел таблета или телефона и мога да гледам телевизия, което е супер готино. Също така съм фен на рибата, ходя често на риболов. Също едно добро допълнение. Докато чакам, мога да сложа своите слушалки в таблета и да гледам спокойно телевизия. Това беше краткото видео ревю на този готин TV адаптер за Android устройства. Видяхте как работи, какви функции има, доста е добър. За подобни видеоревюта може да се абонирате за нашия YouTube канал, където качваме редовно видеа на всякаква техника. Също така може да харесате и нашата страница във Facebook, там организираме игри, качваме различни статии. Забавно е, ако желаете да го закупите, може да влезнете в сайта forsales.bg, където ще може да го намерите, ще оставя линк в описанието. Това бях аз, Билян от Маджов, беше ми приятно.